Много такива клипове имам, където смееш се, губиш предизвикателства, имаха супер много популярност, човек. И ето го, завръщам го в този канал. WWE, най-смешни моменти, ако се разсмея, губя. Но аз няма да се смея, никакъв шанс, няма да ме накара да се смея. Преди да изпълни предизвикателството, добри новини за това видео, защото то е спонсорирано от World of Warships, на които много им благодаря, че решиха да помогнат на канала и развитието му. Ако не сте чували, World of Warships е напълно безплатна онлайн игра, в която целта ви е да разрушите корабите на опонентите си и да се докажете като краля на океаните. Играта предоставя реалистична физика и гарантирано удоволствие, ако естествено успявате да спечелите. За загубеняците знаем какво следва. И само сега, ако се регистрирате чрез линка в описанието, може да получите стартър пак на стойност от 50 лева. И не само, ще получите 200 дублона, 2 кораба Saint Louis и кораб Emden, 20 огнени камуфлажа, 2 милиона и половина кредита и 7 дена премиум акаунт. Игричката е доста забавна и на моменти може да стане доста компетитив, затова се пригответе за екшън и мачкайте с бонусите, които линка в описанието ви дава. Айде сега я да спром късмета с една ракета от тука. Дали ще стане? Не! Уцели го! Трябваше да се изведеш хляба, пичага! Отново благодаря на World of Warships, че помагат на канала, а сега е време за оригиналната идея на това видео. Няма да успеят. Това не е спеше у мен, това е ужасен сел! Джон Моксли, какво правиш? О, това е гадно. Това не е смешен момент. Добре, изражението на Ортън е малко смешно. Даже не го изписва, да си знаете. Добре, това го знам, това го знам, това го знам. Няма да ма фани. Гащите на AJ Styles така са скъсани. Мога да се усмихвам. Усмихването е позволено. What the fuck е той, брат? Побиш той, брат? Ако не се разсмееш повече от два пъти, имаш петля. Това ще го спечеля. Това е предизвикателство, което го вземам повече от два пъти. Никакъв шанс да се разсмея. Израженията винаги са много смешни, брат. Няма да лъжа. Кой ти? Sweet beats, brother. We're back together again. Ей, ти, добре го правят, смисъл, израженията винаги са смешни. Израженията ма фащат, брат. Dinner with me. Here comes Ryback. Oh, baby, it's payback time. CM Punk направо самаха. О, не. От как го помня. Добре, признавам се, това е много смешен момент на Рейди Ортън. Тайта са унилтка с целува децата. Брат, Строма с кашоните. Добре. Не! Не! Пак! Тук са подбрали много смешни моменти, между другото. О, не, няма как, човек ти. О, не, аз тук нямаш да издържа също. Ако не бях се разпявал, тук нямаш да издържа. А това поглед на Рейди Ортън не мога да издържа нормално. И оня другия пада една. Артруп ще падне. Качвай се! За гащичките го фаща. Айде, айде вътре. Тука на Макев как държи кофата. First man to declare at the Royal Rumble match. Колко не може да измисли нищо, брат. Колко е загубен тук на това промо направо. Тук съм се скъсвал да се смея, брат. Фак, тези моменти ги знам и го правя още по-смешно, защото знам какво следва. Не
не знае какво да каже. Не мога, брат. Как да се сдържиш, майка му стара? Добре, добре, от цялата татка спира, от цялата татка спира, от цялата татка спира. Не мога, не мога повече. Няма повече да се смея, окей? От цялата татка. Окей, от цялата татка спира. Окей, окей, съвземи се. Трябва ми вода. Ето какво ми е трябвало. Трябва ми вода. Фак. Добре, ще ни го правя това предизвикател с вода в устата. О, мага, само на четвърта минута съм. Добре, това огледах преди малко. Няма се разсмея на това. Той го помня. My boss is my former girlfriend slash fiance who left me at the altar on live television. Stop it! Това е новият момент, между другото. Като малък много се смях. Сега няма се разсмея обаче. Окей, окей, добре се справям за сега. Много добре се справям, много добре се справям. Два пъти. Вярно, че е два пъти. О, това е брутален момент. Тук как да се разсмея на този момент? What the fuck? Очаква да се смея на този момент? Това е брутален момент. What I'd like you to do is just fall backwards. Kane, I trust you. О, довери му се, брал. I'm gonna have you both catch Harold. What? I think I finally understand you, Kane. There's an OX segment. I think I finally understand you, Kane. Team Hill, no, brad. No, salud. You know why you're here? Is it because I've been a bad little boy? Zack Ryder! Hey, buddy, high five! Окей, той бях го забрал. Тук се тролин спада. Някакъв са дразни. Добре, сега справя много добре. Те умети не съм чак толкова смешни. Така Марк Хенри го изпуска. За Крайдър се подхлъзва. Добре, добре. Окей. Кобрата! Choose my partner to be The Rock! Брат на Джонсна, как да ни се разсмееш, да е по-майка му? Чувата изпърчаха. Добре. Направете так в главата да се ляга. Това не ми е толкова смешно. Това не, изобщо не ми е смешно. Това не ми е смешно. Дем! Не, това не е смешно. Кевин Харт, брат. Добре, добре. Някои филми са му смешни, ама тук не е смешен. Не, не, около вещ. Това транзишън ли беше? WWE Superstar should be has had surgeries that have taken him out of action. You have had surgeries. Брат, магнети Джонс на молеца. Take care of that smelly, nasty animal. And I'm gonna get you too, Rhino. Гледал съм го много пъти, няма да се смея на този момент. Брок Леснар идва. Хо-хо-хо! Ако Брок Леснар ми дойде, направо падам на земята и се гърча от болка. Казвам му добре, прибима с тия толкс. О, музика в бръчката. На крака! Ей, това е. Нищо не му стана. Punk will never put his hands on you. Ще го цели даже. And again, Braun
Strowman says not now. I think he's having fun. And look at this. Какво прави Строман? Oh fuck! Oh fuck! Това не е смешно! Коркият живот на Букър! Не ми се прети! Това не е Хъл Хоган, това е Шон Майклс. Не ми се прети. Имах един клип, където казвам, че това е Шон Майклс. Всички ви казват, това е Хъл Хоган, Коби, какво разбираш? Това е Шон Майклс, тапац такия! О, това... Не съм се разсмял. Не съм. Ще издържа до края на клипа, ще издържа. О, с горчицата. Шокмастър, бейби. Изи, не е толкова смешно, не е толкова смешно. You came to my hotel room and surprised me that night. Yeah, that was crazy, remember that? And you told me you didn't want to be with Rusev anymore. You said he was big, he was hairy, he smelled like rotten testicle. If you get your opponent's arm here, you're gonna take it and bring it up behind your back. Bend the elbow, bring it up behind the back. Come on, neck with Blizzard. You can apply the pressure on the... Drunk, and we did those special exercises. Yeah, you remember that? Yeah, look at you playing coyly. No, we didn't. Yes, we did. Hey, Mandy. Hey. How you doing? What's going on? Oh! Are you okay? Oh, no, I don't know. Oh, my know, God. Man. DJ. Мустаж, right? Yeah, you do. Yes, you do. Сега ще дой Русев обаче. Yes, you do. Не, не. Русев е там. Ето Стефани влиза. Трипс, бягай. Това със сигурност е смешно. Това със сигурност. Не. Издържах до края. Аз съм победител. Let's fucking go. Казах ви, че ще издържа и издържах. Нито веднъж не се разсмях.